Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс и добре дошли в петият епизод на Outlast 2, уважаеми зрители. Миналият път, на края на предния епизод, на самия тръг. И стана някаква свинщина. Да, тук беше затворено и тук стана някаква свинщина. Добре, нека да загреваме отново, сменяме гащички. Тук над нещо стана. Добре. Мале. Само не мога да разбера. Значи имаме филма с, нали, бременната жена, че тия се фанали. Тия смущения вече много ме притесняват. Имаме ги психопатите, имаме някакви работи. Но защо? Каква е връзката с цялата тази схема? С... Мисти звуци. Каква е цялата схема? Защо? Мали машини! Взимайте, придърпайте гащите, защото тук им чувство, че става някакъв скандал. Някакви духове ли има тук, брат? Някакви духове ли има тук? Та, исках да кажа, чакайте да си кажа приказката, защото направо настръхнах като малка крава. Исках да ви кажа, каква е работата с четвърти клас и защо от време на време се появяваме в училището и каква връзка има тази наша съученичка, която се е обесила. Е, това ми е интересно. Затова ще си говорим най-вероятно в този епизод. Добре, какво трябва, какво става да го? И защо имаше някакъв дух? О! Бигоклина! Мале, видяхте ли тук отвън камина? You need the transparency. Нещо ни трябва. Добре. Сега ще го намерим, брат. Само да намерим някакъв изрод преди това. Машини, трябва да си вземем втора перал, например. Не мога да смогна да изпря толкова гащи тези епизоди на Outlast 2. Той е някакъв пълен скандал, брат. Какъв е този изрод сега тук, който се разхожда и къде ще се появи и кога ще го видим за първи път? Само не искам цък. Добре, мале. Няма нищо тук ли? What the fuck, man? Добре, всичко е наред. Това е вътре. И това не мога да се отвори. Окей. Може би трябва да отидем от другата страна. Защото, нали, тръгнахме в една посока, реално има още една посока. Че се сменя обаче. А вижте стените. Да, what the fuck. Вижте стените са бели, така, а иначе не са бели. Направо няма да коментирам. Скандалът е пълен. Не знам какво говоря, аз просто трябва да мълча. Капа едно, две, три. Добре, Добре, айде ги сменим тия батерии, защото... Тук има нещо. Айде, че съм. Остава! Мали, защо е толкова скандално, бе? Аз направо не знам. Леле, какъв е това Outlast, бе? Пръсваме ги уши. Какво търсиме всъщност ние? Изроди. Охо-хо. What? Тук видях батерии, бе, брат. Не ме лъжи. О-о-о. Добре, пръц. Само да не стане дри след малко. Да не свърши пръц. Тук какво е това в това училище? Нека пълен скандал, бе. Те ти от талто, аз... Те ти Red Barrel с разработчите са... скандални. О, сега ще ми говори някой ли, бе? Сега ще ми говори някой изрут ли, бе? Близи вътре. Не мога да влезе. What fun. The hangman game. Like Lynn and Jess used to play. The other half of this must be somewhere. Spoke. Jessica would have left the hangman somewhere. Da. For Lynn to find. Мале. Тук в това училище нещата са извънредно скандални, машини.
с 200 направо отивам там. Какво ли ще стане обаче като условие това? Да не дойде. Да не дойде духа само това. Спокойно и внимателно. Ви знаете ли, че няма и трябва? Само внимателно, стара чичка, брат. Защото е нещо... Им чу, че нещо демонично. Ще стане. А. Не става така, бе. Now the letters. Not lined up. Unforgivable. Unforgivable ли бе, майка? И saving ли бе? И аз пак изтръпвам, бе. Sounds about right. Непростим е unforgivable, уважаеми зрители. Нещо непростимо ли сме направили, бе? А как си тръгваме, бе? Тук всичко е заключено. Сега ще имаме среща с изрода, нали? Взимайте гащите машини! Не. Не бе, не дей да пъшкаш, въртленце, моля ти се. Не дей да пъшкаш, защото ще падна от стола. Само не искам пъшкане да има. Защото са... А чакайте бе, ние насам... Насам беше деденето, нали? Чакайте... Не. Дайте да отиме да ни. Тука? Деденето ли беше? Това е оная стая и оттам мога да влезне на плюн. Лили, им чувство, че нещо много скандално ще стане тук. Unforgivable. Кое е непростиво? Какво сме направили? Не би ние нещо сме направили. За да мога да... Порфо! Това е тази червена светлина, брат. Това минали път не беше отворено, нали? Само не искам тази батерия да ми свърши, защото гащите също свършват. А ние те първа започваме, разбирате, те са минали 7 минути. Не. Не, тук ще... Какъв този звук, бе, рап? Аз по-добре салт да се обръщам. Не, никога няма да се обръщам салт. По-спокойно, изроди! По-спокойно само, защото No Tanks Army е тук в училището. Разбираш ли? А това е някакво като... Като някакъв зерглин от StarCraft, ама... О, не. Защо е локът тук, бе? И защо нещата направо се изкривяват? Брат! Тук пишеш екзит, ама не мога... Това е това отделното, бе, майка. Тук се отвори някаква врата. Машинка, стегни се, ще направи. О. Моля, затворим евентуално, да заключа и да я зазидаме и след това да... Не знам. Аз дори не си взех нищо за пиене, разбирате ли? Те са минали 9 минути, още не е станало и тук вече гащите не мога да ги изброим. Изчезвам от тук, майка, веднага. Само няма да изчезвам от тук. Дискети. Уоу. А това е на си Windows 95. Малко. Нещо да избутаме бюрото. Как да се качиме? О, е това. Чакай. Заклещвай. Защо е толкова скандал? Защо е толкова скандален Outlast Machine? Значи направо аз съм, толкова съм се хайпнал. Че не се издържа, майка. И това... Създание... Това създание в това училище, какво е, бе, брат? Какво е това нещо? What the fuck? I was just here. И пълцата ли изрубва?
Това е онова с езиците, може би, с... Дали е същото, верно? Тук съм обратно в другата схема, в която никак не е по-розова, разбирате ли? Никак не е по... Оу, нещо заснемаме тук. Дали не разбирам какво много снимаме и ще го гледаме. А аз направих голяма грешка, че нещо не си взех за пиене. Той скандал е пълен. Вие си вземете обаче. The mines. This leads to the mines where the others took Lynn. Добре. Радвам се, че сме в правилната посока. Много се радвам, че сме в правилната посока, майка. Тук се спускам като коза. Виж сега, смисъл... Чувам като някакви от някакви племена. Не е някаква... Не е да кажеш някаква свинска графиката, разбирате ли? Смисъл... Не е нещо нечувано изобщо. Видях, че хора там в групичката във Фейсбука на No Tanks Army са писали, че тръгва на много така нискобюджетни компютри. Така че въпреки това играта е мега свинщина. Адски много са кефа машини. Отново желая ви приятно гледане. 11-та минута. Аз имам чувство, че тук нещата са супер скандални. Излезнахме от това училище. Само ми кажа, че са от тук. Трябва да минем от тук. Okay, it's not that far. This isn't so bad. Брат, не знам кое не е добре, но... Какво е не е чак толкова зле, но... Според мен нещата никак не са добре, майка. Разбираш, смисъл, той е някакъв пълен скандал. What in... What's that? Какви си тия комари, бе? Те са някакви комари, като пълни птички направо, бе. Някакъв суарм направо. Забелязахте ли като падахме имаше нещо светеше в сино долу? Някаква синя точица имаше. Ето, то се вижда нещо сино. А това са били скакалци, локуст. Какво е това да е цвете тук? Това ми заприлича на тия от Антиодон Уендиго. Някакво слабо и грипи и се ходи. Леле, леле, пута! Пъта е грави, брат! Това каквото създание е точно? Ние така ще стоиме надолу с главата ли цял вечер. Освен това, между другото, баткови зингджока. Ми е дал тук някакви слушалки за тесни. HyperX Revolver S. Ти тук с някакви виртуални сараунди и направо... направо не знам. Уши. Ако вие не сте сменили гащите сега, аз смених доста за вас. Защо е толкова крипи тоя изрод? Вижте го. Това е някаква... Се едно някаква шарка. Чакайте обаче, защото... Сещате ли се, че... Ония... Изроди се разхождат тук някъде също. И какво вика, тръгваме по дългия път? По дългия път ще е майка. Фалто аз винаги е по дългия път, братко мой. Тук даже се топваме елегантно в поток. Малко не мокрим задните части. В поточето. Сега обаче ще намокриме и предните части. Кой вика? Какво става тук, бе? Им чувствам, че това е близко. Аз сега не трябва да отида. Смени ми ли батериите вече? Смени. Моля, скандал е пълен.
Чакай малко сега. Това го видяхме тук и тук не продължаваме и насам. Не, тук е някакъв тотален ден или не. Някакъв тотален ден. Не може насам. Той си иска да ми каже, че трябва цяло в другата посока. Тук сме дошли на празник. Сега ще разберем. Оу, след като направим някакви супер елегантни движения. А какви сте като свирене някакво се чува? Което е просто чисто и просто пълен скандал. О, ама всичко е денен тук навсякъде. Значи е било надолу. Знаете ли кое е най-хубавото? Че не ги срещнахме уния. Тук беше това, беше някакво като... не можахме да направим слайда тук, май. Беше някакво като... някакво йети... Ами нямаше ли такъв герой на League of Legends, сега се замисля. То много ме притеснява. Качването на дърво 2017. Добре, скок под скок. Само че тук нещо става много тихо. И това никога не е добре. Не знам колко батерии има, бе. Защо така мърда тревата, бе, брат? Пак ли то? А ние им чувствам, че сме... Какво става тук, бе? Откъде трябва да ми е? Не ли? Отдолу. Защото всичко е dead end постоянно. 100% не е насам. Мога ли някакси да го прескочим? Чуват се някакви звуци, които направо ме карат да настръхна. Да не биде път трябва да се качим на нещо. Тук в тази италианската гора стана някаква страшна схема, не мога излезли. Първо си... Не, трябва да сам да е. Ако направим слайда... Ако стане... Оп! Ако успеем да направим слайда... Не. Не става. А някой плаче там, разбирате ли? What the fuck, man? По-скоро трябва да се качим. Сигурно е някакво дърво. Не мога да разбера. What the fuck? Защо забихме толкова тъп? Можем ли да фанеме някакви колони нещо? А какво се качихме тук? Не. Добре. Явно не е от тук. Нещо да бутнем това дърво. Аз ще взема да бъгна играта на накрая. Добре. Дърз чек на обратно. Какви варианти други имам? Тук може ли? Не. Не излезнахме... Не са излезли от нищото. Добре, what the fuck, man? Аз съм сляп. Защо сега стана, бе? Можете ли да ми обясни? Но защо това е тука? Защо това е тука? Добре, защо някой път става, някой път не става? Може би нещо да ще направим за тригърнем или какво удря тук? Някой се разблъска нещо ми се струва тук.
какво пише? Sickness here. God bless. Нека да гледам. Sickness here. God bless. These people were rotting even before they were murdered. Oh, fuck. There's gotta be some other way around. Не само ли сме? Тук няма връщане назад. То вече няма връщане. Омага. А защо изрода от... Чака от болницата. Изрода от училището е тука пак. Тук става някакво течение. Чакайте. Ей, малко. Само да няма настиването 2017. Психопатични и пълно. Пълно е с психопатични. Какво са тук, бе? Мале, какви са тия, бе? You have no batteries! Е, край. Какво ще изради тук е бълта? Дали имат батерии обаче? Много бих се зарадвал, ако имахте някакви батерии. Силно се надявам тия да не ме паднат. Чай, кажете ми, че имате... Видях батерии, видях батерии, видях батерии. Ооо, yes, baby. А това... Мале, трябва по-внимателно да гледам за батерии. Ама, то скандал е пълен на машини. Разбирате ли, че тая игра е ненормална? Време, защо трябва да имат някакви... Какво е това, бе? Аз обаче, всъщност... Също се трябва да излезна. Сега ще има някой отпред на вратата, нали? Извинявайте! Къде попаднах, бе? Къде попаднах, бе? Тръгвам си, бе, тръгвам си, бе, тръгвам си, нямам проблеми. Никога повече няма да идвам тука, бе, брат. Дайте някакви батерии, бе. Имате ли някакви батерии? Само няма да замахваш, бе. Тук мога ли? Какво става? Ставай, бе, ставай, бе, какво става? Много ме кефи как са някакви... От тук има някаква бележка. Много ме кефи как са някакви супер изроди. Пусти! А добре, стига бе, влез! Мале, то как разби прозорец, аз направо цено... Леле, леле, колко е скандална игричката, колко ми е готино. Добре, back in the game. Изрод мръсен. Изчезва от тук. Сега дали ще имаме? Сега сеща ли се, че... О! Сега имаме 6 чифта батерия. Тук то къде се появяваш? Направо да се тръгам освен. Ей, такова. Какво е това сърце, брат? Къде попадна, бе? Тука мога ли да влезна евентуално? Кажи ми, че... Тука има някакъв, бе! Обаче има и батерии!
То много изъби, бе. А той ме... А той просто ме уби, разбирате ли? Ооооо, машин! Тук е много интересно, разбирате ли? Тук е просто мега, мега свинщина. Че ела на широкото да се размине. Само не да замахнеш си както. Тук има... Чак, чак се. Тук има батерии. Oh yes, baby. Излизам, взимам ги и то преди е разбил прозореца си тръм. Как ви звучи? И сега отиваме за... Имаш още едни батерии. Как е купона? Тук, кажи ми, че тук има батерии. Батерии, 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 батерии. Няма обаче... Обаче има... Изход. Къде на мене има още ни батерии? Ей, тук. То, докато спи, взимам батериите и стръм. Пускай ме на изход! Пускай ме на изход! Само крака няма ми изяжеш, брат. Аз не разбирам какво заснемаме, но го заснемаме за пореден път. Само си представям, че нещо дойде отзад и ще ме пръсне гърба. Няма такава игра. Искам... I don't even know what I was looking at. Some kind of deformed toddler. Да, това е... А, това е било пак това. Аз дори не се сещам как се казваш то герой от League of Legends. Горе ли сме, майка? Но не е нужно сега да преспамвате, нали, коментарите си от това. И сега, след като го казвам вече тотално, както да. Машини, машини за мен е наистина огромно удоволствие. Аз не знам вие как се чувствате и по... Как ви се струва по огромно. Скандалът е просто пълен, аз... Не знам. Тук ще се качи горе, брат, и той ме върна обратно в играта. Защо нищо не виждаме? А, защото е паднал Цайс. Спиш ли си, майка? А ние паднахме върху някаква повръщана дъга ли? Го знам. Къде ти е? А, вие осъзнавате ли къде сме ние? Ние сме в... Там, където уби... Изро да уби това. А тук те просто... О, това е Изро, да? Само няма да ме цели, защото съм танцуващи извънци. 100% трябва да се разминем с него, нали се сеща? Тоест трябва да минем, да отидем там, където толкова. Абе, моля. Ай, това е твое! Това е твое! Дой... О, не. О, не! Аз просто не коментирам. Е! Тоест... Ама... Тоа... Е тоа... С него какво правим? Добре, тук как изобщо? Как изобщо не се получават нещата? Пусти тук! Пусти!
Добре дошли, уважаеми зрители. Обратно в училище. This way, Blake. Jess! Come back! Тво става в тази игра, бе? Скандал е пълен! Машини! Хайпа истински! Аз не искам тази игра да свършва никога, разбирате ли? Само е така се моля тази игра да не свършва никога. Няма такъв адреналин, няма такова напрежение, няма такава лудница. Outlast 2. Ех, майко. О, чакайте, че аз сетих, че тоя духа е тука, бе, брат. Не знам как да го нарека тоя дори. И защо стана толкова тихо? Това е тоя ръка, бе, брат. Не дай слагаш така ръце на вратите, защото изтръпвам. Помните ли от този скринсейвер? Това е скринсейвер за Windows 9.5. Това е нещо важно, явно. Шели. Добре, I took Miss Grey out of this at day to have a little talk with her father. А това не е някакво обикновено училище, защото тук също всички са някакви... отци. Не искат да ходят, да пуснат Джесики да отиде някъде на някакъв лагер. Това батерия ли са? И какво това? О, не! О, не! Не искам да има такива смущения, разбирате ли? Моля ви се, без смущения. Дай батериите там. Защото се появи то демон. Искам да ви кажа. Не знам защо така ми действа. Просто са го направили скандално, разбирате. В смисъл, тия черните ръчички, някакви, които се подават или някакво как просто минава. Действа ми уникално настръхващо направо. Зверското е. Добра работа, Red Barrels. Добра работа, Red Barrels! Само това мога да кажа аз. Майко! Добре дошъл в кенефа, беби! Мале, как речих, че ще има някакъв изрод тук. То сега сигурно ще седне. Пригответе се. Всичко е. Всичко е. What the fuck? Видяхте ли земята и това? О, имаше момиченце там. А защо всички записи в училището са такива? Защо всички записи в училището ми? Защо всички записи в училището нямат звук? Нямат образ. И на всичкото отгоре са все едно звука е обърнат. Аз всъщност мога ли да влизам тук? Мале. Добре, бързо си. Мале, как ми се сторих, че висят някакви крака. Леле, какво нещо е мозъка. Как, когато атмосферата е правилна и той си прави шеги с тебе буквално. Тук звуците са просто скандал. Значи тук, ако не намерим едни батерии, ще е най-голямата потия, че влезна в 6000 стаи. Майко! Не, моля ти се, само не е изрода, само не е тоа. Показвай ми някакви... Can't carry, не мога да се хилне, не също? Добре. Значи показвай ми всякакви изроди, брат. Обаче само тоя демона, като ми го покажеш и... Искам да ме пълен. Тук мога да си вземе кърпичко машина. Добре, сменим.
Малко. Какво става? Ей, това става. Поне три чифта гащи искам. Чакайте, ще тук се наплюя от напрежение. Искам всеки да държи, защото... Просто няма такава игра. Просто. О, не, пак ли е? Чакам всеки момент да се появи тоя демон. Разбирате ли? Всеки момент. Всеки момент очаквам демона. Как се тръгвам? Просто си бегам. Поста! О, ние сме обратно! О, мага! О, мага! Чак, шиншат станах скандал. Ah, praise God, his prophet now. Praise God. Фуй, твой брат. God, please. Whatever you want. Какъв долан да бъде, мрак? А те може ли? First we gotta get him on that cross. Get my hammer and nails. Let's get on up that hill. He will come born on locust wings, immaculate as a newborn. He will keep his gospel, the sacred word, his teaching. He will be nailed to a cross and die, and he will be buried. But he will rise again in more perfect flesh. We will eat of that flesh and hold communion and be healed of our physical sins. Разбрахте ли са? Те ме заразиха. Сега ще ме закачат на някакъв кръст. Ще ме убият и ще чакат след това да се преродя. И като се преродя... И като се преродя, аз ще ми изядат и ще се излекуват. От тия неща, които са им... Като шарка. Всичко очакваха, ама че ще ни разбъдат на кръст, не съм очаквал. О, не! Чак, не! Трябва ли да нещо да направя? А той като удра с този чук и направо... Остава. How could I not see it? A modern Christ would use a camera, not a book. This. Ти се потам хакор. How could I not have known? Той помисли, че съм. Please forgive me for doubting you. There is no suffering that I do not deserve. I am a worm, festering moon.
Усетих се Нуну, си казваше героя, примерно. Аз съм от... Не. Нещо мога ли да направя? Точно мога да направя след като съм разпънат на кръст, смисъл. За да излезе от тази ситуация. Това е някаква бачица ли? Сега няма камера. Сещате ли си? Hang in there, baby, achievement unlocked. Остава нямаме батерии, нямаме нищо. Добре. Уважаеми зрители, това ще бъде всичко за този епизод на Outlast 2. Аз нямам думи. Просто нямам думи за тази игра. Наистина не искам да свършвам никога. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да цъкнете лайк, дизлайк, ако не ви е харесало, и ви очаквам скоро със следващия епизод, поредната свинщина в Outlast 2. Чао.